Здравейте, в днешното кратко включване ще си говорим как Ауди и Порше си разменят детските болести, от които страдат. Това са така наречените типизирани проблеми, които наблюдаваме при определена марка, определен модел и знаем, че на определени километри има драма с конкретното нещо. Как обаче наблюдаваме едни и същи драми в две различни марки? В момента сме с един много хубав Макан. Предлагам да го видим заедно. Едно от най-високите изпълнения, точно преди излезе новия. Но какво ни интересува по-конкретно? Неговата скорост на кутия, която сме свикнали да виждаме, че по принцип би трябвало да бъде Porsche PDK или Porsche Doppel Kupplung. Какво виждаме обаче тук? Тук виждаме добре познатия S-Tronic, който се монтира в купецата A4, A5, A6, A7, Q5 и прочие. Виждаме добре познатия S-Tronic в нашия Porsche Macan. И не само, че виждаме познатата кутия, виждаме и познатите проблеми, които констатираме и при Audi на почти същите километри. Ето, виждаме тук нашия мехатроник вече е демонтиран и виждаме кутията отдолу. Какво всъщност има в кутията? Има съединители, има масена помпа, има смукател, има кабелни снопове и вилките, които включват скоростите. Това е в предната част на нашия S-Tronic. Но какво всъщност сме направили и от какво страда нашата кутия? Предлагам да се върнем към нашия работен рафт и да видим мехатроника на нашата 0B5 кутия. Почти същото е като при Audi, само че софтуера вътре е различен и управлението на вилките и включването е малко по-различно. Също имаме различни налягания към съединителите, имаме различно налягане на масената помпа. Софтуера, с който се оперира в работна позиция с този мехатроник, е само Porsche оригинален софтуер. Не става с фолксвагенските софтуери, бързам да така да подчертая на хората, които потриват ръчички хубаво. Повечето работи по тази кутия са само онлайн. Така че онлайн връзката е запазена само за авторизираните дилъри и партньорските работилници на Porsche и на концерна. Не всеки има достъп до нея. Това е хубаво да го знаете като клиенти. Ако някой ви казва, да бе, аз имам достъп, да бе, аз ще го направя, да бе, аз ще оправя тук нещата, имайте предвид, че най-вероятно ви пуска по парзалката и просто иска да вземе работа, която към текущия момент не е за него. И въпреки, че кутията и мехатроника са еднакви, има доста различни неща. Може да се върнем при кутията, за да видим някои от тях. В задната част виждаме, че всъщност предаването към задните колела е чисто електронно. Имаме механична част и електронно управление. Това е един от компонентите, в който също има модул, който е подчинен на нашия мехатроник и се чете през него. Това нещо го нямаме през Audi. С ремонтните процедури по нашия мехатроник отпред винаги след това адаптираме и обучаваме задния модул.
Така че това няма как да се направи офлайн. Може да продължиме назад. И да видим, че диференциала си е Porsche. И няма общо с нашия Audi диференциал. Връщайки се при мехатроника, нека разгледаме какво се е случило с него. Клиентът се оплаква от неравномерно включване, различни грешки, които наблюдава по таблото и различни проблеми, свързани с кутията. Какво точно се случва? Както при Audi, така и при Porsche си имаме проблем с различни компоненти на нашия мехатроник и електрическите компоненти, които захранват нашите клапани, които управляват налягания, съединители, вилки и абсолютно всичко. Правим тези кратки включвания, за да показваме какво точно правим и да ви правим част от нашия работен процес. Какво са направили от Audi или от Porsche към конкретния момент? Създали са ето този оригинален ремонтен комплект, в който има всичко необходимо за отстраняване на конкретните проблеми, които наблюдаваме. Имаме два клапана, които управляват налягането към съединителя. Имаме клапан, който е за охлаждането на нашия мехатроник, съединител и изобщо кутия като кутия. И имаме подобрените електрически плаки. Като обръщаме внимание на ето тази плака, че в нея е сензора за движение, който отчита въртенето на нашия съединител и сензора за температура. Две линии, в които също доста често имаме проблем. Доста често този проблем не се диагностицира правилно и се препоръчва смяна на съединители. След смяна на съединителите отново проблема е на лице. Защо се препоръчва смяна на съединителите? Защото грешките, които записва въпросния сензор, са за прегряване на нашите съединители. Въпросът е, че когато той е към края на своя живот, когато откаже, това, което се случва е, че не може да мери температурата и казва, че е прекалено висока. Така че трябва да имате хубава диагностична апаратура и трябва да знаете как по-задълбочено да се ровите в проблемите, които създават тези кутии. Защото изключително много инженерите напоследък правят нещата достъпни само за хората, които наистина имат знанията. Само за хората, които са инвестирали в умения, хората, които са инвестирали в това да дигнат своето ниво. И това е съвсем нормално и никой не може да се сърди за това нещо. Проблема обаче е, че страдат клиентите. Клиентите, които им се дава неправилна диагноза, които сменят съединители без дори хората да имат някаква представа какво се случва с кутията. Миналата седмица имахме една шестица, която е минала през хиляди сервизи. Някакви хора са се учили на нея, сменили се и съединители. Човека дойде и казва, отново записва висока температура, прегряване, какво трябва да правим. И следващата седмица чакаме за ремонтни процедури. Така че доверяйте се само на хората, които наистина са инвестирали, хората, които специализират. Когато се разходите в един сервиз и видите, карате например Porsche или пък Audi или пък Volkswagen и видите, че във въпросния сервиз имаме Porsche, имаме Volkswagen, имаме Audi, имаме Audi, имаме Audi. Отвън на паркинга са паркирани различни Audi-та, Volkswagen-и и така нататък.
тогава се чувствате, че сте си вкъщи. Чувства се вашата кола точно в нейния дом. Когато обаче влезете в един сервиз и когато видите, че там се правят всякакви марки, вие карате Audi или Volkswagen, влизате, има BMW-та, има Lanci, има Peugeot, Renault и така нататък, най-вероятно не сте на правилното място. Най-вероятно хората там не са много специализирани и най-вероятно всичко е просто на конвейер. Така че търсете къде са специализираните хора, къде са вашите хора и просто се доверяйте там. Не ходете през 1000 сервиза, 1000 места и така нататък, защото опит, казвам, изключително трудно е да се проследи всичко и отнема супер много време и струва много повече пари, отколкото да отидете на едно адекватно място и просто да отстранят конкретен проблем. Но нека се върнем тук на ремонтния комплект. Какво още имаме? Имаме ето такива цетки под клапаните. Доста често силиконовото уплътнение се разгражда и запушва нашите цетки, което е причина пък за неравномерната работа. Задължително имаме крепежни елементи за нашите клапани и нашите електрически плаки. Имаме ето тези разделители под нашите електрически плаки. Така. Имаме тук още разделители и още няколко крепежни елемента. Какво масово се допуска тук като грешка при Audi, при Porsche, без значение? Виждаме, че това са чисто механични компоненти, които някой някакси дори да не ги стегне на нютони, дори да не ги направи на нютони, някой е разбрал, че има конкретния ремонтен комплект, отваря, сменява, въпреки че тук е много фин на механиката и доста често се стига след това до смяна на мехатроник. Отваря някой, сменя конкретните компоненти, които виждаме в ремонтния комплект, връща мехатроника обратно на автомобила и нещо, което пропуска, нещо, което не знае и няма как да направи в условията, с които разполага, е, че след смяната на въпросния комплект в бюлетина на Volkswagen и в бюлетина на Porsche, съответно е описано, че се прави апдейт до по-горна версия, която е ремонтна версия, управлява вече по друг начин нашите нови клапани, които се намират в ремонтния комплект. След това се прави адаптация спрямо износването на съединителите към текущия момент. След това се прави калибрация на охлаждането на кутията. Не случайно, когато не се направи това нещо, виждаме проблеми по три линии. Едната линия, която най-бързо се предава, е нашия съединител. Там нещата, когато не се управлява правилно, нека отиваме до съединителя. Когато не се управлява правилно, виждаме, той работи изцяло на масло, т.е. зависи изцяло от налягането, което отива до него, за да се активира и да работи някой от пакетите. Когато не се управлява правилно, нещата са ясни. Много бързо се износват пакетите, оттам вече всичко е загубено. Втората линия, която виждаме проблем, е клапана за охлаждане. Нашата кутия не получава адекватно охлаждане. Първият компонент, който страда, е нашия мехатроник. Изпържва се буквално. След това страда нашия съединител, нашата кутия. Третия проблем е всъщност, че неправенето на калибрация на всичките налягания води до свръх налягане на абсолютно всички компоненти и в дъното на това нещо заминава нашия мехатроник. Така че не си правете експерименти в случайни сервизи, които някак си взимат просто работата, защото трябва да бъде свършена, трябва да бъде направена.
Истината е, че този комплект е обвързан само и единствено с онлайн работа, след като се смени. А преповтаряме, че онлайн достъпа е запазен само за дилърските сервизи, това са официалните сервизи, и за партньорските работилници, за които освен нас, честно казано, ако трябва да се почешам по главата и да помисля, не се сещам за друга в България. Така че, общо взето, имайте го предвид като собственик на ето така красавица и не си правете експерименти, защото и аз и вие знаеме колко пари сте дали, за да притежавате и от колко неща сте се лишили. Така да видим малко от вашите коментари. Така, Веско казва BMW. Веско, човек, ние сме Audi Volkswagen сервис, ако гледаш внимателно това, което правим. Единствените коли, които правим, са Audi, Volkswagen, Seat, Skoda, Porsche и Bentley. С друго, не може да помогнем, не може да сме компетентни с всичко това, което казах преди малко. Когато влезете в нашия сервис, ще видите само коли от вашето семейство. Ние специализираме тук и ние дигаме нашите компетенции постоянно за конкретните марки. Така. Стефан казва, може ли по-скоро за да дойда? Стефан, ние не се намираме в Германия, ние се намираме в България. Нещата, които правим, са на немско ниво, но в България. Помежду другото, ползвам възможността, за да напомня за въркшопа, който ще се проведе в събота, т.е. за диагностика и климатични системи. Всичко свързано с тях, почти няма места, така че ако имаш интерес, припомням ти да чекнеш линка по-горе и да букнеш едно от последните места, защото остават буквално още няколко билета. Така, Ангел казва, само богати липсва. Богати сме го оставили на колегите в Виена. Пожелавам хубав и много усмихнат ден!